Attention, the following video is going to totally kick ass. If you enjoy any of it and or have a large penis, please click the like button below. Enjoy. Правиш го 30 пъти по-голям, отколкото трябва. А то тук има опажоля, брат. Добре, аз си взем тия 9 пържоли, аз си ги ям. А в това, а в фърнеса има още 40. Не питай. А? Не викам, не питай. Що е? Погледни на фърнеса. Де цвете. Не мога да се чак. Да го щупя. Какво да щупиш? То сте лев зър. Имаме ли често? Ми аз направих едам отвънка. Къде? Къде отвънка? Къде е? А, що е там? А, за кобал, добре. Дай ме. Да, що ме за такива useless shit, значи ста. Аз взема направя още няколко. Де да ги навра? А, брат, стените от често искаш ли? Не. Те. До вратата има често, бе. Ще го щупя този телевизор. Брат, стига. Добре. Този чест е единственият чест, къде го навра. Ай, тук до недъра, ако има нещо по-специално. Ате. Добре, брат. Сега, искам да погледнеш в етос най-долния чест. Кой е? Тост. Дето съм го отворил. Добре. Гъджа? Стига ли? Не. Не, кой ка... Мъйм! Ти ба! Ой! You fail! Сега пак ме извърши от портала ще... Опа! Лошо място! Къде е? Еми, влез да видиш! О, фак! Тош до лавата ли е? Да. Единственото, което виждаме, лава и кварц. Да, кварца вече го няма. О, fire in the hole! Брат, не дей, че той все пак ще ни трябва. Ако портал е гръм. Нали носиш обсидиан? Да. Само питам. Брат! Погледни точно къде е портал. Ко да гледам? Една там погледни. Какво? Езе! Радва. Ай бо. О, фак яааа! Що? Що няма кип инвентори в недъра? Вау, наистина паднаха тяйте ми ти. Вземай! Готово, което му жах взех. Дай! Значи взех. Кирката спаси ли? Не, имаш само туи. А брадвата, чакай сега. Туи. Кя? Ти имам да се самоубия. А, by the way, по-бърз начин. Тей. Пусна го да е true. Къде са диамантите? Ще си направя една даймонд кирка. Брадва. Опа, не 4. 3. Останаха 10, я ще ги оставя. И Iron Match. Или... Данчо, ти брадва нямаш даймонд. Трябва ли ти? Какво? Даймонд брадва. Не. Добре. И два меча, така. Даймонд меч имаш ли? Не. Добре. Къде е луда? Къде ти въпроса? Къде си?
брат. Н. Не ми трябва, ама К. Не ми трябва, ама К, що ни ти трябва? Даре, що ти имаш айран? Аз нямам! Що тъпя геймеро? Федра ли си, бе? Неп. А, що лаги? Кой къщо лаги, пък не... А, да, тук си. Сега ще мога ли да го скоча? Езе! Аз сега успях. Фак ес. X-ray, къде си? Чех, да трепе... Не ми трябва. Да трепа ли пигменти? Между другото изгубих 30 левел. Почти. 20 и някой бях. Йец. Просто скача. Начупи там един стак тако да направя. А, не блок. Да брикуе. А! Изчакай 10 секунди само. Чупи се! Те. Да, чупи ли аз задолу да чупя? Аз къртя 32 съм вече. А, те ще ми стигна да е, на мен ми трябва малко. Добре, взимай си. Аз къси взем кварц. О, кварц. Не го вземай. Богдане? Да. Хитнах пигмена. Не си. Защото кога беше хитнал и мене щеш да тръгне да хитва. Един стак почти. Стой, стой, сега ще ти направя. Аз вече имам един стак. Готов си? Ме, аз не се събрах. То човек почти с... Почти с one click се чупи този блок. Да. Завлязал ли си? Да. И сервера лагна. Човек! Казвам ти, тази щайга ще лети. През прозореца. Благодаря. Да. Направи портал в някаква пещера. Кво? Виж, виж, виж. Не ма телепортвай. Не, не. Ти ба, майка. Ти ба. Ти ли спря пивпито? Да. Как? Аз се годно ще паднах в лавата преди една секунда. Да, добре. И виж къде, виж къде сме. Добре, ан годнах таба долу. Също. Добре, ми... Браво! Я да постана с... Изкърти го този портал. Не работи с портала, е, що не ще. Ами, защото координатите нещо са фъкали. Че тук да пусна да пика малко шит. Човек, добре, че нямах целия стак паржоли на мене, че тогава с днес нащеш да ме беш. Щеш мен да ползваш за паржоли. Не да ралага малко досаден. Уи! Ау! Ау! Аре! Как тя пречукам пигмена. Никак съм на 3 старца.
Аре, аз и фулд нямам, брат. Гими. А? Гими фулд. Расист фуд! Няма в момента аз игра World of Warcraft. Тво? Пуснах World of Warcraft да си спомня един квест. Че ти ба майк. Колко години ще отнеми? Абе! Ми идея знам, може би около 1-2 минути. Айде, малко повече. Да, бе. Ко трябва да правиш? Аз точно не знам, сега ще разбера. Пиши ми, че трябва да... Мале, как ще дедна? И те може да го изпълня, лор. Това не е погъдния квест в света, човек. Как трябва, как това можеш? Това се стаква тук един айтъм, човек, той се стаква от всеки милион. А на мен им пише, че трябва да го стакна на един скъп определен моб там. Това е бък. Лол. Трябва го взема. Може някой да се стакна айтъма? Някой? Някой да си стакнай тема? Някой? Пожелаващ? Смятай да трябва да го стакваш на плеери. Не, аз мога, ама трябва да мързима. Да. Ама не ми се ходи чак до хордите, те са too far away. Ох, сега, мале, как ще аз съм убия? Е, бигла. А така, един критикъл му вкара. А така, машина. За сперма. Ууу, къв критикъл му прасах на този без да искам. Без да искам. Ако той спорних, изпълних квест. За да го обсебна. Брат, okay, на, то... брат, на половин сърце според те, моли да убия пигмен? Да. Ама другите? Що, хитна пигмен? Не. Остави да съм го хитнал, гледай какво става. Машата на... Аз сега ще пробвам да таковам. Да... Да та на флеймя. Мали и гаст! Мали и ден! Чекай, сега ще почна мро от глад. Гаст. Чек, знаеш как да избягаш от гаст? Не. Ми бягаш панически в кръг. Лош. Наистина работи, човек. Ти еба гаста! Всяко ме обидиш.
Криса зад Глоустона. Човек! Гастъл трепа пигмент! Дали го трепа не се знае, ама го чух като го хитна. Гъджа гаст. Гъджа. Аз къде съм? Колко глостон събрах. Аз тук експлорвам и аз не знам си какво. Къде ми е Flying Master-а? Тук. Лагфест 2015-та! Кома сърбино са, бе? Ха, човек явно сървъра не е баш на хард. Гъджа! Човек трябва ресет на спауна в недъра. Верно, трябва ресет на спауна в недъра. Написах спам, паднах у лавата. Заедно с 3 стака глоустон. Гъджа. Нали имам кип инвентори в недера, бе? Няма да питам, що имаме 39 фърнеса. Ама баш пък ти трябва да кажеш, да ти кажа. Да. They see me rolling, they hating. О, фак, двама ли се, бебе! Да заменя ли пъмкините с голфто? Както искаш. По-добре изглежда с пъмкините, май. А, Данчо, още да. Ли още ли уркрафтиш? Да. Аха. Да питам ли какво правиш на средата на нищото? Не. Да питам ли, що си на два санта от лава? Не, бам се. Как е? Че си взема фуд. They see me rolling, escaping.
The fact. Не, не знаеш. Nope. The same rolling. Брат, що има тухли в единия фарнес? Ги пъхна в кочерство фитос. Някой друг... От кой има глас, гъджа? Че да изкарам стака гол тука? Ти е радва. Някаква боя имаме ли? Не. За кой ти е? Ти ще кажеш. Да боя ли съм стаклата? Колко голд имам? Уха, почти 1к голд. Гъджа? В Майнкрафта ли? Троллинг to the max. Аз тук чух един квест и си дигам 5 лева. Бро. Ще сега на къде съм, но... This is me rolling, escaping. Брат, свършихме боята. И знаеш кой е, що не пробвах със синьото е? Я пробвам. Тъй. Как изглежда? Yes! Да питам ли, що има дупка в земята? Не. Бро. Къщата да не знам дали ще изкефи, обаче... За мен е ми малко странно както стана, ма няма да я кърта, защото поне стъкла да имаше по-добре. Ти някакъв зомби му е бил. Влизай. Обед. На камерата едва ли се виждам. Му съм се облегнал. Нуле. Как е къщата? Става ли? А че къде си оставил недър приходите, бе? В тощия се? И що? Ми щото свършиха! Бах, чух един стак, 16 и бах цаднат. Що е? Ти си ми роли, скейпинг. Бог да не е. Оу. Ще го щипа този телевизор. Идей. МАЛАФАКА! Имаш ли едно кол? Не. Що ми се включи Caps Lock? Брат, направих 38 такова кол блока. Преди да си питал, аз не знам що. Езе, направи го симетрично. Така. Yeah.
С кома удари, бе, гъс! Не! Не! Стига! Съм на два хита с това меч. Стига, бе! Искам да кръдна, ма не ста. Ти си, и с ръка да ма хитниш, пак съм дед. This is my only league. This keeping. They see me fucking a goat. Човек, случайно да е свършил айрона? Не знам. Аз тук претопявам малко, ама... Сега мол почакай малко. Брат, айде да намерим къде сложим новата къща. Аре, аре, тук отгоре на планината. Та цункам. О, човек, няма повярваш колко близо съм ти до фейса сега. Буквално бях вътре в тебе. Това яко беше... изглежда обаче. Да, не беше много приятно. Окей, чатка отгоре проверя дали ста за къща. Подобно на дънжен, човек. Чувам. Дали дънжен не знам, ама... Някак се чува дънжен, дядо. Я, тука става ли за къща? Погледни нагоре. Не баш нагоре, ама... Ти лиши воркшита. Ту е воркшопа, да. Погледни нагоре. Е воркшоп. Мате! Ало. Погледни от вратата вдясно, мате. Да, ста. Малко да го левелна. И ще направим един... ДАННО ПЪТА! И така, ни готени стобички тук додолу. Да лупата! Да си ми роли! You have been disconnected from the server. What? Още тука. Не бе. А, yes! В този случай. А ти се спрели, може би апдейтват нещо. Направи enchantment table. А? Направи enchantment table. They see me rolling, this game pink. Бог да не ми хареса как изглежда този хаос, много дървено. Кой? А? Дед Иван го направи за 2 минути ли? Да. Нормално. Напред enchantment table. А? Напред enchantment table. Нама диаманти, ма батко! Да, да. Нямам. Трябва ти два. Пък тръгна, веднага събрах малко диаманти и ти веднага. А да ги хъбим. Еми, ко да кажа, като си направих почти фул сет. Имаш ли още чит, кое? Ко? Даймон малко. Аз даймон нямам. Имам даймонд, кирка, брадва и тако, и меч. Ти имаш меч и тако с друго. От тошо ще е спакет. Да си ми роли. А че, що кът гледам към къщата и падам на 40 паста, бе? Може би, защото има около 50 такова. Какво? Шита. Тоест? Бог да не, какво си направил с диамантите, бе, човек? Нали ти казах, направих ти един меч и на мене и на тебе. Направих си една кирка, която и ти имаш, и една брадва. И ти един си изхъбил диамантите. Как съм ги изхъбил? Не са... Имаш и три или колко диаманта имаш и вътре, честа. Ако искаш ми провери инвентара, да. Виж какво имам. Той. Намери ли ги? Да, ами 6 диаманта са останали.
Нормално! Да, бе, да. Той е шит, но трябва покрив, че ще направи покрив.